Намираме се в Питърборо, в склада, магазин за български храни. Не. Това е, когато се влезе в самия склад. Тук е самата каса. Тук са доста секции с продукти. Имат всякакви храни, източноевропейски, български и английски. Доста плодове, зеленчуци. Имат също, продават алкохол, сокове. Тук можем да надникнем подправки. Тук къде имат български чайове, български вафли, бисквити, сухи пасти, мираж, лукуми, също тук секции с брашна, други продукти. Нещата като цяло са разделени на български и на източноевропейски продукти. Различни секции. Козметика. Тук им са месата. Хляб. Козметика. Замразени витрини с български кайма, кърначета. Други неща, баници, кори. Що взето, това е магазина. Имат с майонеза. Са подправките. Отново ето къде са лютениците. Тьополо, лютеници, шушки, шипка, сладко. Това е общо взето всичко от този магазин.